Тези дни България бе разтресена от безпрецедентна джихадистка атака. В над 100 училища в страната бяха получени заплахи за свещена война и саморазправа с децата, учещи в тях. Тази заплаха идва в момент, когато в света двете световни религии като че ли си противоборства. Става дума за ислям и християнство. Тъжното е, че това става и в град като Кърджали, където си съжителстват от десетилетия в мир и спокойствие християни и мюсюлмани. 8 училища бяха затворени заради джихадистските заплахи. Ние не публикувахме в нашите сайтове текстовете на тези заплахи, защото те щяха да бъдат свързани с нашите братя мюсюлмани, с които живеем в мир и разбирателство. Ние не искаме това. Ние искаме този куншулк да бъде запазен и да бъде предаден на децата ни. МВР се свърши перфектно работата. Помогнаха и от регионалното управление на образованието. Децата преодоляха стреса от евакуацията на училищата. Обаче друг въпрос стои. Доколко родителите могат да осмислят това, което стана? Доколко родителите могат да предадат на децата си този куншул, който са наследили от предците си, за да го запазим за поколенията и за да избегнем противопоставянето, което някой отвън се опитва да наложи.